Читалище Христо Карпачев. Читалището е средище на общността. Мястото, където хората се събират, за да общуват, да творят, просто да разговарят и да споделят празници. На село това е мястото, където хората могат да бъдат заедно. Читалище Христо Карпачев е едно такова място. То пази традицията на село Карпачево и съхранява нейните символи. Като тази диканя, например. Някога, преди да се появи вършачката, хората я използвали, за да свалят с нея зърното от класовете. Сега може да се види само в етнографски сбирки, като Карпачевската. Дело на енергичните читалищни деятели, народните будители на селото. Важно наследство за читалището е библиотеката. Книжното богатство, събирано с години и пазено тук, може да се ползва от всички – жители и гости. Тук можете да откриете отдавна забравени томове от детството, да седнете и да прочетете. А за децата има игри за студените дни, когато навън е затрупано от преспи, а вътре е уютно и забавно. В тази сграда могат да се видят и носители на традиционния бит на селото. С любов и внимание в стаите й са подредени местни носии, бели везани ризи, ниската дървена софра, която е кръгла, за да събира голямото семейство. Имената на някои от предметите са почти забравени, като буталката за масло, паламарката, дървената ръкавица за женене с сърп или този съджак за огнище.